Маля колко професионално се чувствам. Ще си говорим за холивудски драми, докато сме по пижами. Категорично една от любимите ми холивудски диви е Ice Spice. Рисковете на известността може да има както позитивни, така и негативни реакции от хората. Дали е готино някакви пишлягари да дойдат да се правят на живо? Не. Каква е цялата история? Сядам да обясна. Сядат да хапнат в Макдоналдс. Ice Spice и нейната приятелка, при което идва някакво момиче. От никъде започва да ги пита: ти откъде си, ти откъде си? То апарент ли си личи, че просто се опитва да се подиграва с нея, докато яде. Това може би ми е едно от най-кофти нещата. Ако отиваш при някой, изчакай го поне да приключи да яде и след това говори с него. Това да се шегуваш или да се подиграваш конкретно с този човек, но не го коментирам, че е абсурдно да го правиш. То просто поради самият факт, че ти изглеждаш абсурдно. Сега ще ви пусна един отказ от видеото. Толкова се личи, когато един човек е страшно емоционално интелигентен. Деликатно се шегува с нея и казва да си тръгне. Но аз, между другото, не разбирам каква е целта на целият този въпрос. Ще отидеш на посещение в тях ли? Ако й предложиш да изчистиш дома for free, ще се навие. Иначе за друга тема не знам защо я питаш. Ще ви покажа какво следва след това. Та сега да попитам, струваше ли си този скандал? Ice Spice е толкова наистина над нещата, не само в момента, в който се случва цялото действие, но и след това в публичното пространство. Вижте и биото. И изявлението и всъщност е кратко точно и ясно, че при тях, за разлика от Макдоналдс, такова нещо нямало как да стане. I love it. Какво е моето заключение? Окей, правиш се на интересен пред приятелите ти, но на каква цена? И всъщност тази цена може ли да ти покрие делото? Да, това беше, просто исках да ви апдейтна за моите мамасица, защото супер много я харесвам. Ако искате да ви апдейтвам за още драми от света на Холивуд, харесайте последви за още.